Задържаха двама братя на 26 и 28 години от Върбица в полицейското управление във Велики Преслав за нанасяне на телесна повреда на полицейски служител. Вчера в ранните следобедни часове полицейски екип забелязал автомобил, който се движил без регистрационни табели. При опит да бъде спрян за проверка, водачът напуснал мястото. Малко по-късно бил забелязан да се движи пеш в града. 26-годишният местен жител направил опит да осуети проверката за втори път. С него бил 28-годишният му брат. Двамата оказали съпротива, по време на която е нанесена телесна повреда на полицейски служител. След преглед е установено, че униформеният е с луксация на пръст на дясната ръка. Двамата са задържани в полицейския арест. Работата по образуваното досъдебно производство продължава.